Така изглежда комплект куфари модел 4005 на марката Perfect Line. Куфарите са от полипропилен. Всеки един от трите размера има разширител. Куфарите идват с двойни колелца. 4 двойни колелца на всеки куфар. И едно от най-важните неща, куфарите се побират един в друг. Тоест можете да сложите малкия куфар в средния и средния в големия, с идеята това да взима най-малко пространство във вашия дом. Куфарите изглеждат така, когато влезнат един в друг.